аз съм Мими. Днес ще ви покажа филмче, първа част. Просто филмче, просто едно филмче, не знам как се казва, но просто реших да го нарека филмче. Защото не знам какъв клип да направя. Да, нека да започваме. Днеска е много топло, нали? Какво да правим то днеска? Топло в парка. Искаш ли, Мира, искаш ли да отидем там да се разходим някъде? Там по-надолу. Искаш ли? Ами съгласна съм. Нека да се разходим. То само вкъщи седим. То виж какво е топло навънка, виж. Само свети. Айде да разходим, искаш ли? Айде. И какво правиш? Какво викаш, че нещо си там правиш? Нищо, какво да правя? Мия, мъжешко, но то нищо няма тука. Се подбираме и му. Скучно тука. Еми, не ти е скучно. Аз цял ден седя вкъщи и ми чините. Ти ако искаш си върви. Ще ми казва да си върва. Няма така. Това ще лягам, че съм много уморена. Не мога да заспа. Заспивай. Утре ще ходиш на училище. Заспивай. Добре. Не си отваряй, читай. Заспивай. Утре ще съм като някаква магарица. Равно на 8 по 54. Я да дам малко да получа. Много имам да уча. Как не ми се учи? Затварям. Заспивай, иначе... Не знам. Не гледай колко е часа. Не гледай. Защо погледнах? Много трябва да ходи на училище.
След това тъпо училище. Я да видим пък какво прави. Ай! Ау, какво правиш, бе? Защо не се спава? Къде си? Моето гадже. Защо си моето гадже? Ало, твоето гадже. Не знам! Сега какво ще ми не знам, макаш? Парка и нищо друго няма. О, добре, яги. Чао. Боже, те цял ден хора, разбирате ли? Тя няма умира. Сега трябва да седа, докато тя дойде и да отидем на училище. А, така няма да стане. Щом тя не ходи на училище и аз няма да ходя. Хора, надявам се ви е харесал клипчето. Харесайте, коментирайте, не забравяйте да се абонирате за моят канал.